Няма ли жълто боровец? Няма ли. Добре, дай едно описание боровец. И не спагети. 90 стенки. Ето ли е заповядай? Ми да. Това може да го кидам от топка. Да, много оригинално. Мачи как? О, къв точен! Мачи как? Аз съм по-точен. Добре, ба не успя. За кого се прави снимаш? Не бе, аз от време на време се правим пауза. Защо? Не знам. А къде ти оти, бе? Чакай, че, бе! По пътя, бе! Кого снимаш ти, мало? А, Ваня, бегай. Ай по пътя, ари. А, като ще бъдам за топка. Не, ари, чакай. Боравец! И да, Нико, за нова година дете снимам вафъл хип, имам вафъл хипер. Аз ли? Аха. Ой, имам съм вафъл хипер. Не чакай да не видя кога, бра. Да. Ло-ло, ман, стигам по тебе веднага. Да. Кадай? Чекни влизи. Ама не мога. Йой! Чакай. Чет шок там без. Ей, чек за малко! Да. Ари. Тук кара танци. Вече започва. Трябва да фърдат и букога. Дай, ба. Защо я заклища ръката. Махни, бе. Аз го си не съм. Аз само го заклича. Махни, бе. Махни, бе. Махни, бе. Всеки ден съм молен да се
ако ма не мога. На, аз къде съм? Хай, фащай! Е, да еба! Не успях! Че ми то доста. Я дай ясно. Чай, стоп, там прозореца. Запукни маха топката. Виждаш как съм точен? Добре, кажи му да идва. А? Ало? Дай па! О, човек! Кой? Не. Кажи му да не ми занеш, аз снимам. Аз му занях не. Башко! Ми чакай малко никто, дой. Ще идва ли? То телефон му бъгнал. То телефон му понякога бъгва. На мине ли бе? Не. Чакай, искам да пусам по столбите. Абе, чакай, не е никто бе. Мило. Мило е! Дай бани с това. Бе, не стана, варо! Стана, бе! Заун ти спеш, бе! А, така да бе! Шигаш ли? Ну, пепел ты на тапе. Беш то се. Не рули? Не. Дай ба, цель ма погода. Беш. Беш ку ли е? Беш, аз мислях за мило по началу. Аз скоро спагети даем. Ама не, по-скоти. Ну, третия кума някакъв бахта по мило, аз съм че мило. Как сте бе? Бедните бутбарси. Чакай, дай. Никто ще идва? Не. Не знам. Дако? Не знам. Защото нали са постригу. Аре бе, аре да тръгай, аре. Ой. Боско, где голата? Аре да чуваме, аре. Аре. Аре, руки поставим на... А, по-на прако. Да, ебан, толкова от прако, аз сега селищата много купила. Аз това си черния. Какво да правите, не? Някой вземи топката. Някой вземи топката. Аз ще го и бълга, за какво правя добре. Живее там. Да, живее. Не живееш ли така? Не. Не, не мой. Да, змия! Махни ма. А, то там било по-чистило, ламе му. И аз къде направя? Да еба, ако прояди те еба. Аз още не съм жилен бахтякът. Ах, не стигнах ми до пътя. Има човек. Бошко, има човек там, бе. Ко бе? Тъпо направо от тука. А, да, от тука не мой. А къде беш то, бе? На тука. На там? Чего се аз ти, бе? Аз да не съм из лодка. Бошко, бе. Махни, бе, пиженец. Махни, бе, тъпанар. Иммигранти. И човек ти ще и гледа към нас. Аз минавам така за вас не знам. Просто му. Fuck you, този гледа към нас. Лъхни ме топонар. Та живее в България, бижа. Лъхни ме.
început să se ne să se scoave. Deci azi să-mi punem malcul la mea. Ehe. Să-i pas, să fim soții. I-am pune asta și nu mă. Dai ba ca să prăbiți că să-și am făcut. Dai ba ca să prăbiți. Și-am ii ba ca să ceacă. Priștie! Bine-te-mi gratul. Ia mă, vezi cum să mă. Dai ba, maică, dai ba. A ce mai tam, bă? Stai în meta. Tu că e mă purtoc? Tu ești mă purtoc. Hai, tu că stai din, bă? De, bă. Ia că n-am prea. Păi ce-a luat, cu gaia păsăhnă-o tanti, bă? Da-i bă, asta, drăguțile. I za coi păsăhnă-o? Da-i bă, tu scrie să căci. Nu mi-am zis. Acă. Dacă mi-am zis, acă. Dai, va mai chit. Ia mă, costa aia, bărce. Acă-m. Ia mă, m-a gândit-o. Asta, acă-m. Lua-ți-l în neagre, să-mi goare. Da, ce-ți de hoi împut de ăsta? Că-i moză. Costa, de-ți-l e repunut. A, are. Și mă-mi dau obrăbotvănii. Și-o tot în ceas. Ia și voi vlogă-mi. Aaaa, bine-ți-l gurată. Aaaa, bine-ți-l gurată. Ia, dă-și-a putut de mă-acu. Hai? Dă-și-a put Ne, ni aici cum. Are vezi, mi-i ce zici să uită. Tu, are, are, cotul. Are vezi, mi-i da drăgi să mă cu mine. Ili da zici în zamă, ca să zici. Da, am pe peratcă. Da, e mă, pe ce am zis. Te vezi. A, mă, ascăm. E, mă, zau, ce știi grămi, frate, ce mă. Mă, bă, are vezi, sunt tu. Tu, aia, știi să pala, mă. A, ne ascăm, aia. A, știi să... Fără-le, fără-le, fără-le! Fără-le! Prostac! Top câtă să vină! Dă-i bătă neagră-mi. Ce-a mă grâmni, bă! Te-au gasă dar din mocul tu. Ia mă grâmni, spune-mă. Dă-i bă, mai gând. Dă-i bă, mergi să gurești, ce? Ha, iau, iau. Ia-ca! Op! Are spcoina neagră mie, te aveți 6 de grâmbă. Amii da! Bum! Da s-a ștept, mă. Teacă eu, Emo. Teacă și Zoda. Uite, asta e, bă. E, tam până de-a, până le-au timp. Ei, tu că, bă, ei, tu că ne-ai de trade. Nu eu ce apară, tu că sunt top show. Eu, ei, tu că ne-ai de store, ai on. Aia e drum, are. A! Nu mai e asta. Joie! Ești obi, ai, mă. Ho, ho, că sunt așa. Joie. Are ce ca aia strigom. Ce mai ai, bă, gea? Păi, ce ai, bă, e? Opa! Ia tot nu dar e. A, dai ba, top cât ți-i dai ba. Are o stoa cea n-a grâmni, ue. Mirna? Ah? Mirna? Ah? Is that a brother? Exactly. Brother, is that? Ah? What? Let's go. Ah? Ah? Try it. What's new? Are, bă!
Да ты не падай, давай. А! А! Майка туда еба! Это качикса. Еба. Еба, майка. Чочко. Чочко. А! А! Опа! А! Еба, майка, да иди. А! Опа! Где кукоси? Теба! Ты куда тема, кай? А? А? Алло! Опа! Теба, майка, ты! Пошко, май то дали, брат. А, сега му! Питаща, бе! Това мама, да. Пакай се. Ти мама, кита. Мочо, аз съм А? И за мог до цели. Ай. Да е баня от всяк. Има много сме прости, бе. Ти мечките са обрата. Ми не сме обрата, бе. Е, пуши там е, там е главната. Ние сме опънат, ние сме опънат. Много смешно пък, бах ти! Много скюра, бе, Валю! Кове? Ай, бах, бах! Ааа! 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 Снимаш ли? Да. Обаче ли това? Снима ли като... Е. Да! Ааа! И да, ще покажа после един кадър, и сега ще покажа. Ааа! Е, тези за дървото човек и ви снимаме и тези настрани, налево, налево, налево. Ааа! Той са няма хазан. Да, бай, той не съм фокусирала, худо. Не, вярно. Не ми налепат как гърме. Бошко, не е гърме, под моста има ехо. Да, което е яко. Не, не яко, ще и вкъм полицията, не знаеш. Е, нямам как гръмна един път. Еба. Не, да. Бошко, не е така, е. Ей, там, ей, там, Бошко, ей, там, по-нататък. Аз тът, а, не се кажеш до. Падна. Давай. Да еба майка ти, да еба. Той гръбна еба. Башка шапката ти. Пал съм я. Трябва гръм, братче. Трябва гръмни, бе. Да еба, кому има на това еба. Къде тя, бе? Ти ги има пълзна. Няма си ме и представя. Иди се заправи. Да еба се застъпих, май тя сра. Ти къде е посъда, простак? Аз бе, девай! Това е фанар! О? Остава тя една гръмни, и къде ти дей. Няма, бе. Ари, да стои малко под моста, защото съм с наям. Не знам, няма. Ебе, той аз те исках, ама. Аз съм... Бошко, няма. Не, ба. Спокой. Ари, ари, бе, остави, бе! Show you how to love again.